купуването и продаването на гласове е престъпление. Да са в основата на голяма изненада и това основно правило по време на избори не трябва да се забравя дори и за минута. А сега искам да поканя на сцената Никола Илчев, който е само на 10 години, но ще ни изненада с едно наистина феноменално изпълнение.
аплодисменти за гайдарски състав. Пойта Кабагайни! Сред гайдарите и един уважаван член на ГЕРБ, кметът на Златоград Мирослав Янчев. А сега, приятели, вдигнете високо плакатите. Високо! Нека посрещнем ръководството на партията, заместник-председателите на ГЕРБ, Йорданка Фандъкова, Димитър Николов и Цветан Цветанов. Заедно с тях е и председателят на партията и министър-председател Бойко Борисов. Госпожи и господа, нека станем прави за химна на Република България и химна на Европейския съюз, изпълнен от трио сопрано, също членове на политическа партия ГЕРБ.
Още веднъж. Добре дошли на всички, които сте изпълнени до краен предел. Арена Армеец, здравейте и добре дошли, приятели! Специални поздрави на всички, които ни гледат на живо в интернет. Знаем, че сте много. Аз съм Стефан Щерев и за мен е удоволствие да съм отново тук и да подкрепя политическа партия ГЕРБ. Този път обаче, за да подкрепим кандидатите под номер 17 в бюлетината, Цецка Цачева и вице-адмирал Пламен Манушев. Освен, че са най-добрата двойка за Дундуков, две кандидатите на ГЕРБ трябва да победят на предстоящите президентски избори, за да не се наруши добрата комуникация между властите в страната. Само така, с вота си всеки от нас може да осигури стабилност, а тя е в основата на преобразяването на страната. Ето какво направи управлението на ГЕРБ за всички в последните години. Помните ли България преди 10 години? На прага на Европа очаквахме повече сигурност и перспективи. Тръгнахме с много надежди, но трябваше някой да ги превърне в реалност. Днес България е различна. Изминахме дълъг път, за да положим основите на работеща европейска икономика. Построихме нови пътища, които стигат до облагородената и обновена градска среда, реконструираната ВИК мрежа или системите за обработка на отпадъци. Направихме много за сигурността на хората. Изградихме видеонаблюдение в много населени места, а органите на реда действат по-ефективно. Затова България вече е сигурна външна граница на Европейския съюз. Работим активно за овладяване на бедствията и авариите. Не спираме да се грижим за българската природа. Създадохме хиляди нови работни места, а 250 000 ученици се възползват от обновена образователна инфраструктура. Това е новото лице на България. А ние ще продължим да работим в интерес на гражданите. За стабилност, сигурност, за безалтернативна и категорична евроатлантическа ориентация, гарантиране на справедливостта и национално единство. Новото лице на България се вижда и от Европа. Доказателство за това е присъствието в Арена Армеец на следващия ни специален гост. Тя е позната като един от най-успешните немски политици. Тя има дългогодишен опит като член на Бундестага от Християн-демократическия съюз. Тя е сред най-разпознаваемите дами в европейската политика. Госпожи и господа, посрещнете председателя на женската организация на Европейската народна партия, госпожа Дорис Пак. Светан, liebe Tetzka, Jodanka, Maria, Irina, liebe Freundinnen und Freunde von ГЕРБ. Скъпи приятели Бойко, скъпи приятели от Светане, драга Цецка, драга Йорданка, Мария и Ирена, скъпи мои приятели от ГЕРБ. Die Frauenorganisation der Europäischen Volkspartei, circa 33 Ländervertreterinnen hatten an diesem Wochenende ihre Generalversammlung in Sofia. Für viele war das der erste Besuch. Die Gastfreundschaft war überwältigend. Danke, Irena, danke deinem Team. ЕНП Жени проведе в събота и неделя общото си събрание в София, на което присъстваха делегати от 33 държави. За мнозина това бе първо посещение тук. Гостоприемството, което ни оказахте, бе ненадминато. Благодаря ви! Да, sowohl der Premier, die Parlamentspräsidentin, der Parteivize,
die Bürgermeisterin, mehrere Abgeordnete zu uns kamen, war eine große Freude und Ehre. Und ich kann Ihnen sagen, Bojkos unverhoffte europäische Rede wurde sehr geschätzt. Огромна чест и радост ни оказаха със своето присъствие на форума министър-председателя, председателката на Народното събрание, госпожа кмета на София, заместник-председателя на партията и мнозина народни представители, които дойдоха да ни поздравят. Неочакваната европейска реч на министър-председателя беше високо оценена. Тя не беше в програмата и ние сме благодарни за това, че той ни оказа тази голяма чест да говори пред нас. Und ich habe mich spontan entschlossen, bis heute zu bleiben, um an dieser wichtigen Veranstaltung teilzunehmen. И това ме доведе до спонтанното решение да остана до днес в София за това важно събитие. Ein Moment, an dem zum ersten Mal in Bulgarien eine Frau, nämlich Zetka, als Kandidatin für das Amt der Staatspräsidentin vorgeschlagen wird. Es ist wunderbar. На важното събитие, на което за първи път жена в Република България е номинирана за държавен глава, за президент на републиката, а именно госпожа Цецка Цачева. Това е невероятно! Liebe Freunde, Bulgarien hat in den letzten zwei Jahren an Stabilität und damit auch an Einfluss in der Europäischen Union gewonnen. Скъпи приятели, през последните две години България стана по-стабилна и по този начин се превърна в по-голям фактор на влияние в Европейския съюз. Der Premier ist ein ehrlicher Makler und ein verlässlicher Partner von Angela Merkel. Премиерът е почтен посредник и надежден сподвижник на нашия канцлер Ангела Меркел. Die Europäische Union braucht in diesen Zeiten Solidarität, Ehrlichkeit und den entschiedenen Willen, sich selbst, dieses wunderbare Erbe Robert Schuman, die Europäische Union, die in der Welt von überall geschätzt und bewundert wird, dieses Erbe zu festigen gegen alle zerstörerischen Kräfte von außen und leider auch von innen. В тези тежки времена Европейският съюз се нуждае от солидарно поведение, честност и решителна воля, за да укрепне за защита на прекрасното наследство, оставено ни от Робер Шуман, за което ни завиждаше цял свят. Защитата на своето собствено съществуване, защита от унищожителните сили отвън и, за съжаление, отвътре. Das sind wir unseren Kindern und Enkelkindern schuldig. Това го дължим на децата и внуците си. Daher freue ich mich über einen überzeugten Europäer, Borisov, der im Europäischen Rat einen pragmatischen, zielgerichteten Weg für das Ganze sucht. Ето защо се радвам, че в Европейския съвет има един убеден европеец, какъвто е Бойко Борисов, който се застъпва за прагматично и целенасочено решение и на действията ни, на всички нас. Ein Beispiel ist die Tatsache, dass in dieser Woche zum ersten Mal Frontex an den Grenzen von Bulgarien stehen wird. И един пример за това е, че от тази седмица нататък Frontex ще се намира централата му на територията на България. Liebe Freunde, es wäre gut für Bulgarien und die Europäische Union, wenn eine Staatspräsidentin Zetka Cacheva ihm hierbei unterstützen könnte. Добре би било, скъпи приятели, както за България, така и за целия Европейски съюз, ако
един президент на републиката в лицето на госпожа Цецка Цачева му оказва съдействие по този път. Natürlich zusammen mit Plamen Manuschow. Разбира се, с кандидата за вице-премиер, за вице-президент Пламен Манушев. Ich bin überzeugt, dass Cetka das Vertrauen der Bulgaren und Bulgarinnen verdient. Sie hat eine große Erfahrung und eine klare Vorstellung für die Entwicklung ihres Landes. Sie ist die glaubwürdigste Kandidatin in dieser schwierigen Zeit. Убедена съм, че Цецка Цачева ще заслужи доверието на народа на България. Тя има богат опит и ясна визия за развитието на страната ви. Тя е кандидатът, който заслужава най-много доверие в тези тежки времена. Liebe Freunde und Freundinnen, Sie alle, jeder von Ihnen und jede, muss in den nächsten zwei Wochen möglichst viele Mitbürgerinnen und Mitbürger überzeugen, zur Wahl zu gehen. Скъпи приятели, всеки един от вас, всеки един е длъжен в оставащите две седмици да убеди колкото е възможно повече хора да излязат да гласуват. Es kommt auf jede Stimme an. Всичко зависи от всеки глас. God bless Česka, Bulgarien und die Europäische Union. Danke. Бог да благослови Цецка, България и Европейския съюз. Благодаря ви. Лидерът на Европейската народна партия Жозеф Дол е от мнозината политици от европейски и световен мащаб, които оценяват работата на Цецка Цачева и вице-адмирал Манушев. По този повод господин Дол записа специален поздрав към всички вас. Скъпи Бойко, уважаеми заместник председатели на ГЕРБ, уважаеми кандидати, уважаеми депутати, уважаеми кметове, скъпи приятели на ГЕРБ. Днес откривате кампанията си за президентските избори на 6 ноември. Не мога да бъда с вас тук в София, но държа да изразя подкрепата си. За страната ви е важно да има отговорен, надежден и преди всичко проевропейски настроен президент. Това е важно за нашето политическо семейство, но не по-малко съществено и за България. Вашата страна, както всички страни от Европейския съюз, е изправена пред големи предизвикателства, безпрецедентна миграция, нестабилност и конфликти в съседство, тероризъм, загуба на конкурентна способност на световната икономическа сцена. Никоя страна не разполага с необходимите средства, за да действа самостоятелно. Никой не може да се надява да се справи съвсем сам. Трябва да намерим отговор заедно. Да говорим с един глас и да действаме в единство, доказвайки отговорността и солидарността си. Така постъпваше досегашният ви президент, разбира се, в сътрудничество с премиера Борисов, който не жали усилия в Брюксел по време на срещите на върха на Европейската народна партия и на Европейския съвет, така че винаги да се зачита и спазва мнението на вашите съотечественици. Разчитам на българските избиратели да ви позволят да продължите по този път. Приятели мои, след завръщането на премиера Борисов на власт в България, страната постигна значителен напредък. Много по-стабилна е както в политически, така и в икономически план. Растежът е сред най-високите в Европа. Два пъти над средното европейско ниво. Контролът върху дълга бе възстановен, банковата система укрепна. И усвояемостта на европейските фондове значително се подобри, след като те бяха тотално замразени по време на социалистическите правителства. И във външен план, България е надежден партньор за общността на Европейския съюз със своя фундаментален принос за опазването на нашите общи външни граници.
Уверен съм, че българският народ ще възнагради тези постижения, както го е правил редовно в последните избори. И отново ще засвидетелства доверие в дясноцентристката политика на България. Така че да продължите да изпълнявате девиза си, да работите в интерес на гражданите. Желая на кандидатите за президент и вице-президент и на ГЕРБ успешна президентска кампания и един чудесен ден на всички участници. Следващият гост няма как да гласува с номер 17, но също е в залата, за да подкрепи силния тандем Цачева-Манушев. Гостът ни бе заместник-председател на Европейската комисия по време на управлението на Барозу. Днес продължава да е една от водещите фигури в политиката на Стария континент. Аплодисменти за заместник-председателя на Европейския парламент Антонио Таяни. Амичи булгари, скъпи български приятели, ви порто il saluto da Bruxelles di tutta la famiglia del Partito Popolare Europeo. Нося ви поздрав от Брюксел на цялото семейство на европейските партии. Voglio salutare ciascuno di voi, ogni donna ed ogni uomo che è venuto qui a partecipare a questa grande manifestazione per sostenere l'elezione di Cesare Saceva. Искам да поздравя поотделно всеки от вас, всеки мъж, всяка жена, всички вие, които сте дошли да подкрепите тук избора на Цецка Цачева. L'Europa guarda a tutti i bulgari con grande attenzione e con grande rispetto. Европа гледа на всички българи с огромно уважение и огромно внимание. Perché la Bulgaria è tornata ad essere protagonista in Europa e nel mondo. Защото България отново стана главен герой в Европа и в света. Grazie al lavoro di Gerb e grazie al lavoro di un grande uomo qual è il vostro primo ministro. Благодарение на работата на Герб, благодарение на работата на вашия премиер. La Bulgaria, grazie a Gerb e grazie a Borisov, è cambiata. Благодарение на ГЕРБ, благодарение на господин Борисов, България се промени. È la Bulgaria che avanza, è la Bulgaria che cresce, è la Bulgaria che sa difendere le proprie frontiere. Това е България, която напредва, която расте, израства и която се умява да пази границите на Европейския съюз. È la Bulgaria che raccoglie il rispetto di tutta l'Europa e di tutto il mondo per quello che sta facendo. Затова България събира вниманието на Европа и на целия свят заради това, което тя прави. E la decisione di inviare le prime guardie di frontiera europee proprio al confine tra Bulgaria e Turchia è il segno tangibile del riconoscimento e della gratitudine che l'Europa ha nei confronti del governo Borisov, nei confronti del popolo bulgaro. Затова решението да бъде изпратен тук преден отряд на организацията, която ще пази границите на България и на Европа, е едно доказателство за това колко Европа цени България за нейните усилия и усилията на нейния премиер. Sono sicuro che la Bulgaria continuerà a crescere, continuerà lungo questa strada grazie all'elezione del nuovo presidente della Repubblica, ma anche grazie all'elezione del vicepresidente Manushev,
un ammiraglio che rappresenta fisicamente anche la sicurezza e la forza di un grande paese. Убеден съм, че България ще продължи да върви напред по същия начин, както и досега, благодарение и на избирането на госпожа Цачева и на избирането на господин Пламен Манушев, един адмирал, който достойно защитава България. Per la prima volta nella storia la Bulgaria va a un presidente della Repubblica donna. Ecco perché lancio un grande appello a tutte le donne della Bulgaria a mobilitarsi per farla diventare presidente della Repubblica e permettere alla Bulgaria di essere un paese più forte, più sicuro e più stabile. За първи път България ще има жена за президент. Затова апелирам към всички жени на България да се вдигнат, да подкрепят тази кандидатура, за да може България да става все по-силна. Voi sapete che la Bulgaria è nel cuore di tutti gli italiani. България, бъдете сигурни, е в сърцата на всички италианци. E sono convinto che continuerà a crescere grazie anche all'impegno dei tanti bravi sindaci che lavorano per tutelare gli interessi dei cittadini di tutta la Bulgaria. И съм убеден, че също така благодарение на усилията на всички кметове на тази страна, тя ще продължи да върви напред в интерес на всички български граждани. I sindaci della Bulgaria hanno un grande esempio da seguire, quello del loro primo ministro che io ho conosciuto quando era sindaco di Sofia e cominciò a cambiare l'immagine della vostra grande capitale. Кметовете на България имат пред себе си един голям пример, който да следват, и това е настоящия премиер господин Борисов, с който аз се запознах, когато той беше кмет на София, с което допринесе за издигането на вашата столица. Inaugurammo insieme la nuova metropolitana, era il segnale che qualcosa stava cambiando in Bulgaria, che c'erano donne e uomini di Gerb che volevano far crescere questo paese e farlo diventare protagonista in Europa. Още тогава имаше признаци, че България с помощта на новата партия Герб ще започне да израства все по-уверено и да става една от големите сили на Европа. Uomini e donne che realizzano cose concrete, che permettono a questo paese di crescere, di essere protagonista, ben diversi dai socialisti che parlano molto e non fanno nulla. Gli uomini e le donne di Gerb parlano poco e fanno molto. Това са мъжете и жените от партия Герб, които са с намерение да правят така, че да издигнат своята страна, а не като социалистите, които само говорят, но не правят нищо. E questo capita in tutta Europa, anche nel mio paese. Затова аз ви приветствам за вашия добър избор. Io in conclusione voglio ancora una volta ringraziare tutto il popolo bulgaro per i sacrifici, per l'impegno che ha profuso per difendere le frontiere esterne della Unione Europea. Siamo grati a tutti quanti voi per quello che avete fatto per noi europei. Още веднъж искам да приветствам всички български граждани за саможертвата, за усилията, които правят, за да защитават българските граници, и ние сме ви благодарни от името на цяла Европа. Conosco bene il problema perché l'Italia sta vivendo le stesse difficoltà che i bulgari hanno vissuto in questi anni. Искам да знаете, че Италия преживява същите затруднения, каквито вие българите сте преживели в последните години. Immigrazione clandestina, terrorismo e crisi economica sono i grandi nemici che noi dobbiamo sconfiggere. Незаконна емиграция, тероризъм и корупция са нашите недостатъци, които трябва да, с които трябва да се борим. E potremo farlo grazie all'impegno del governo della Bulgaria
del presidente Borisov, di tutti i suoi ministri, dei suoi parlamentari europei, ma anche da fra qualche mese, grazie anche all'aiuto del presidente, del nuovo presidente della Repubblica e del nuovo vicepresidente della Repubblica. Ще можем да го направим с помощта на усилията на България, на нейния премиер Борисов, но също така и чрез избора на новия президент на държавата Цецка Цачева и Пламен Манушев. Buona fortuna a tutti. Желая успех на всички. Sono convinto che ce la faremo, perché il popolo bulgaro è la dimostrazione, la presenza di migliaia e di migliaia di persone oggi qui, sa scegliere le donne e gli uomini migliori, le donne e gli uomini di Gerb. Убеден съм, че ще се справим, защото съм сигурен, че българският народ умее да избира, той ще избере правилните жени и правилните мъже на тази позиция. Potete contare sulla mia amicizia, ma sull'amicizia di tutto quanto il Partito Popolare Europeo, che guarda con affetto a milioni di bulgari che stanno per scegliere il nuovo Presidente della Repubblica. Можете да разчитате на моята лична подкрепа, но също така и на цялата Европейска народна партия, която с любов и обич гледа към вас и ви подкрепя във вашия избор. Aspettiamo, accompagnata dal presidente Borisov, la nuova presidente della Repubblica e il nuovo vicepresidente, a fare, perché no, un discorso nell'aula di Strasburgo. Очакваме вашия премиер Борисов и новия президент на Република България да произнесат речи в Страсбург. Sarà l'ennesima dimostrazione che la Bulgaria è una grande protagonista dell'Europa di oggi e dell'Europa di domani. Тази проява е едно доказателство за това, че България ще може да се справи както днес, така и утре.